Джагадамба не се описва с думи, това е нещо, което трябва да се преживее. За мен лично Джагадамба е промяна, която аз избирам да премина всяко лято. И за всички, които не са били, ако имате все още време, отидете, защото после много ще съжалявате. Създаваш нови приятелства, второ те учат на нови неща. Пиши Джагадамба с 3 думи. Магическо, зареждащо и предизвикателно. Продължавам да намирам себе си качества, които не съм предполагал, че ще е възможно да имам. Ценното, което си взимам е това, че се научих да комуникирам с хора, намерих толкова близки приятели, уникални хора. Разбирам, че имам още много неща да науча. И това ми отваря една много по-голяма перспектива за света и плана. Били препоръчала Джагадамба или други? Абсолютно, няма никакво съмнение. Просто ако не дойда тук до година, нещо се е случило. Метеорите